Здравейте, аз съм Невена. Днес ще направим тренировка за горна част, 3 упражнения за гръб и 2 упражнения за гърди. Гърдите са много важна част от женското тяло. Мъжете ги оценяват много високо, особено като са стегнати и голями. Гърба също така, особено като е релефен, идва лято и е много секси, когато си облечеме роклята с гол гръб. Първото упражнение за днес ще бъде за гръб, едно от моите любими упражнения. Много универсално. Хваща горната част на гърба, плешките. Хващаме лъста, сядаме. Нагласиме си преди това уреда, да стигнем добре опорни краката и дърпаме зад главата. Правиме 4 серии по 15 повторения. Второто упражнение за днеска. Обхваща целият мускул на гърба. Изключително важно и много подходящо упражнение, да имаме хубав гръб. Опъваме краката много добре, леко присвити, ръцете опънати, добре опънат гърба и дърпаме назад. Събираме плешките, правиме 12-15 повторения в 4 серии. Като държиме много добре, кръста е изправен и дишаме правилно. И третото упражнение ще бъде, познаете за какво? За гръб. Разбира се, че за гръб. Важното е да имаме хубав отворен гръб, релефен. Много добре отива роклята с гол гръб, като гърба ни е релефен. И това ще бъде третото упражнение. Взимам си лоста. Хубаво опъваме гърба, кръста, стягаме. Дупето е назад. Пускаме лоста, леко се навеждаме и дърпаме нагоре до 12-ти пръстник. Правиме 4 серии по 12-15 повторения. Много е важно как взимаме лоста. Винаги клякаме, не се навеждаме, клякаме додолу. Взимаме лоста с изправен гръб и кръст, защото най-често стават така травмите и може да се докараме някоя дискова херния. След като направихме гърба, 3 упражнения за гръб, продължаваме с гърди. Първото упражнение ще бъде флайт под наклон, 45 градусов наклон. Взимаме си не много тежки гири. Лягаме на лежанката. Дигаме ръцете нагоре. И сега надолу, като лактите достигат до хоризонталата или до раменете. Нагоре. Нагоре, надолу. Правиме 4 серии по 15 повторения, за да стегнем горната част на гърдите. Второто упражнение за гърди е една пеглек машина. Тя е за външната част на гърдите и предното рамо. Хващаме дръжките, дигаме лактите нагоре и затваряме отпред. Сега в момента може би не ме виждате много добре. Дърпаме назад, затваряме отпред. Вдишваме, издишваме. Правим 4 серии по 12-15 повторения. Това беше тренировката за днес за гръб и за гърди. След като свършим с упражненията, правим корем. Важно е да има корем след всяка тренировка. Харесвайте видеята, гледайте ги и тренирайте, защото залата е за това да влезем вътре и да работим малко над нашето тяло. Чао, до следващия път!